От тук съм така. Мислех нагоре да бягам. Какво прави? Когато играя бокс, Добре, винаги ще си се бъде. слагам. Когато играя бокс, винаги си слагам тая тениска. Вичо, аз знаеш какво правя в момента? По нея не ми влизат в Чуваш? очите. Правя клип в момента. И сега от клипа ще правя снимки. Значи давам на пауза и правя снимка, разбираш? Чакай, че идва кола. Ще. Искаш да отидем на плажа? Да, бе, ще отидем. А Първо се далече? Не. Обаче ми първо през една гора. Добре. Ух ти, хубаво да се разхождам с тебе. Ако се разхождам с мама, ще разхождам. Защо говориш, мокни за мама? Оле, виж какво сладко кученце. Виж, дойде при нас. После ще правя.